Дойде време и за следващата лекция от днес. Нашия следващ лектор се казва Боян Круснов. Той е доста добре познато лице на сцената на Open Fest и има доста богат опит зад гърба си. Днешната тема, на която ще говори, е Linux High Performance I.O. Аплодисменти! Благодаря. Здравейте всички. Тази година реших да ви говоря за тази тема, High Performance I.O. под Linux. Малко по-различно от предишни години. Okay. Кой съм аз? В общи линии от 20 на над 20 години се занимавам с мрежи, сториджи и всякаква IT инфраструктура. Съосновател и Chief of Product в Storpool. И там фокуса на цялата ми кариера, поне последните 10 на години, е висока производителност, ефективност, висока добавена стойност. Това е посоката, в която дълбая. Фирмата, за която работя и защо изобщо, нали, се занимаваме с Open Fest. Българска фирма, основана 2011, прави продукт на световно ниво, основно продава в чужбина. Значителен размер, значи хиляди сървъри in production под наш менеджмент. И каква е връзката с Open Fest? Ами ние сме потребител и създател на една купчина open source софтуер. Темите за днес. Ще минем през първо да се опитаме да разберем какво е това производителност. Оттам нататък малко въведение в User Space, Kernel Space и ще разгледаме различни начини, по които може да се прави I.O. в Linux. Аз бих я определил като такова средно техническо ниво, нали? Не е твърде сложно според мен. Опитал съм се да я сведа до разбираемо ниво. Значи, първо за производителността е, как да кажа, много малко, много грешно разбирана област. Много хора си представят едно нещо, като кажеш производителност. Всъщност става дума за тотално различни неща. И едно от най-важните неща, които човек трябва да разбира, е, че всяка система, всяка транзакшен процесинг система има някаква характеристика на латентност срещу трупот. Тоест, като в зависимост от броя операции в секунда, които прекарвате през тази система и какви са тия операции, получавате различна скорост, различно лейтънси на отговор на тия операции. Почти всяка система, която ще видите, има някаква такава характеристика. Почти всяка система, която ще видите, се използва в някъде в така наречения Elastic Mode, в еластичната част от крилата, с натоварване някъде между 0 и 100%. В най-долния край на този мод имате най-доброто качество на услугата, в горния край на натоварването имате най-ниската цена на доставена услуга. Проблема с използването на системи в горния край на Elastic Mode е, че в момента, в който преминете коляното, нали, като искате 101% от възможността на системата, става много болезнено. В какъв смисъл? Имате някаква система, която има опашка от заявки, които обработва. В момента, в който поискате от нея малко повече, отколкото може да обработва, тези заявки се натрупват на опашката и тази опашка става безкрайна. Така че важно е, като имат, нали, характеризирате една система, да знаете колко е трупота, но също е важно да знаете каква латентност получавате за определени заявки на тази система, защото никога няма, много рядко ще ползвате система на 100% от възможностите и просто това е реалността. За съжаление, повечето производители на high-performance software или на някакви appliance и така нататък използват някакви benchmarks, да кажем йота в секунда, транзакции в секунда и така нататък, които ги мерят само в онзи край на кривата, което е много далече от там, от режима, да кажем, в който ще използвате вие системата, съответно не ви казва абсолютно нищо за как системата ще се държи в режима, в който ще използвате. Тъй, че нали, не е по-сложно, отколкото изглежда на пръв поглед.
Значи, какво е важно? Първо е важно да мерим вярното нещо. Въпросът дали системата може да, примерна система може да прави 1000 от определена вид заявка в секунда и как ще се държи при такова натоварване, е много различен от въпроса колко заявки в секунда може да прави системата и как се държи при такова 100% максимално натоварване. Очевидно различни въпроси са, обаче повечето хора не се сещат, че има някаква известна разлика между тях. Втората, нали, особеност с производителността е, че много от нещата и в продъкшен системи, и в синтетик бенчмаркс, ако се опитвате да натоварвате система, има някакво разпределение на резултатите. Тоест, като някой ви каже, измери го и резултата е 100, обикновено за това число 100 има някакво разпределение на резултатите, което само от едно число не може да го разберете. Какво не е окей? Не е окей да измерим веднъж, да направим една проба, един експеримент и да кажем достатъчно. Не е достатъчно. Не е достатъчно да кажем средната стойност, не е достатъчно да кажем 99-я процентайл, трябва някакво, нали, друго нещо. Въвеждаме нов термин, който се казва зърнена статистика. Числото, което зърна, това е числото, което е, пускаме някакъв тест, гледаме на екрана, се появяват някакви цифри, виждаме числото 100 в случая и казваме тази система може 100. Просто не така, не се прави така характеристика на система. И последната подточка на какво е това производителност, трябва да имаме предвид, да не забравяме, че всичките системи, с които работим, са Complex Systems. Complex System значи, че на въпроса, ако знаем как една система се държи, дали може да предвидим как друга подобна система ще се държи, стандартният отговор в общия случай е не, не можем да предвидим. Дори за малки и тривиални промени, ако сменим 10 гигабитовата мрежа с 25 гигабитова мрежа, дали това значи, че системата се държи по-бързо, колко по-бързо се държи и така нататък, не знаем, защото са комплексни системи. Това, което е възможно в частни случаи, чрез така нареченото изследване на пространството, като имате някакъв опит, нали, знаете, мерили сте системата с 3, 4, 5, 6, 7 сървъра, как се държи, как се държи на 10, как се държи на 25, как се държи на 50 гигабита и така нататък. Чрез рънване на много тестове и изследване на пространството може да придобиете някаква представа за как определена система се държи в различни, нали, при промяна на различни параметри. Но в общия случай Complex Systems не се опитвайте да предвиждате, мерете. Нали? Следващата тема, User versus Kernel. Едно от важните неща, които трябва да разбирате, е, че вашето приложение не е единственото нещо, което работи на тия машини. Обикновено вашето приложение е просто един процес, който може да бъде шедюлван, може да бъде мигриран на друго ядро, може да бъде преемтван. Преемтван значи, докато се изпълнява вашия код, кърнела казва, момент, това ядро ми трябва за нещо друго. Спира вашето изпълнение, прави каквото има да прави и след това връща вашето изпълнение обратно. Което има огромен импакт, огромен ефект върху производителността, която може да получите от едно ядро. Тези неща, preemption, миграция на процес от едно на друг, така да кажем, лоша архитектура, при която процесът влиза в блокиращ syscall и вместо има работа за вършене, обаче е влезнал в блокиращ syscall и не се изпълнява поради тая причина. Всичките са бавни и скъпи. За да се избегнат, трябват няколко неща. Две неща. Едното е, просто трябва да имаме по-малко процеси или нишки, отколкото ядра има машината. Тези процеси могат да бъдат пиннати на определени ядра и това може да се постигне с почти всяко приложение, да кажем, освен ако нямате наистина много, как да кажа, много огромно разнообразие от различни приложения, които трябва да изпълнявате. Почти с всяко приложение може да се постигне с така наречената event-driven worker архитектура. В нея няма да навлизам, може да си поговорим после, ако ви е интересно. И втората
нали, очевидната друга част, която трябва да се направи, че не трябва да се спи. Не трябва да, приложението ви да влиза в блокиращи syscalls. Как се постига това? Постига се чрез асинхронно IO. Нали, т.е. това са обръщания към кърнела, при които нали, ви му казвате свърши тая работа и се върни веднага. И, нали, по този начин приложението и продължава да върши друга работа, ако има, а не изчаква работата реално да бъде свършена. Kernel space versus user space. Едната причина да е толкова... Може да сте чували за context switches и тези са, да сте чували, че те са тежки и трябва да се избягват. Причината да са тежки е memory protection и virtual memory системата основно. Значи имате следната... Всеки модерен компютър със защитена памет, които са всички, почти всички компютри, които тръгват Linux. Имате кърнелски код, юзерски код. Има page таблица, която се поддържа от кърнела, която е такава, да кажем, огромна структура от данни, която мапва виртуално адресно пространство в физическо адресно пространство. И това е изобщо, за да може да работи с някаква прилична скорост. Във всяко ядро има специализиран хардвер, който знае как да я достъпва, лукъпва през пейдж таблицата и как да кешира тая пейдж таблица, така че изобщо да могат да работят тия неща с някаква прилична скорост. В физическото адресно пространство имате памет на устройства и имате физическа памет, закачена паметта на процесора. DRAM или persistent memory, без значение. Сега в нормално, докато вашето приложение работи, пейдж таблицата изглежда по този начин. В високите адреси е записано в пейдж таблицата, че ако някой се опита да достъпи тези адреси, ще направим segmentation fault. В ниските адреси има мап на виртуалното адресно пространство на процеса към физическа памет в общия случай. Нали, рядко на процес ще му даваме от паметта на устройствата. Като направим syscall, влизаме в привилегирован режим, изпълняваме кърнелски код и тази пейдж таблица се заменя, така да се каже, с друга пейдж таблица, в която има и кърнелските структури, има и достъп до паметта на разните memory map устройства. Значи това превключване между тия двата режима е скъпо нещо. И една от причините да не трябва да се правят много колове към кърнела. Сега, традиционният начин вашия код да прави нещо с кърнела е с така наречените syscalls. Простия пример, имаме програмата Ping. На програмата Ping и казваме, изпращай 1000 байтови пакети. Тези пакети в нашия малък експеримент отиват до отсрещната страна и се връщат за 119 микросекунди. Тест сетъпа е две машини на 25 гигабитова мрежа, един свич по средата, няма някаква топология от свичове, с нормални 2020 сървърни процесори. Нали? Тоест, тия 120 микросекунди не са някакво изненадващо ниско число, това е нормалната скорост на дейта център мрежите в момента. Сега, това като комуникация между Ping програмата и кърнела изглежда последния начин. Има някакви syscall-ове, които Ping програмата прави. Първо си създава един сокет, кърнела и връща файлов дескриптор на сокета, номер 3. И след това през този сокет прави send и receive message, който е блокиращ syscall. Тоест тя прави един send, прави receive message. Кърнела, програмата заспива и в някакъв момент идва един пакет по мрежата, кърнела установява, че този пакет е за тая програма, събужда процеса и се връща от syscall-а. Тоест в втория receive message syscall-а е блокиращ и включва, като го извика процеса, заспива. Нали? Ако намалим приспиването и събуждането, как ще го намалим? Като накараме Ping да не изпраща един пакет, ами да изпрати 1000.
тия 120 микросекунди, да им се радвахме преди малко и мислихме, че са нали, много ниско число за latency, падат на 81. Разликата между 120 и 81 микросекунди в случая е само разликата от по-малкото спане на пинг. Няма никаква, нали, няма никаква промяна в мрежата или в каквото и да е друго. Само от по-малкото спане. По-малкото контекст свичуваме между процеса и кърнала и по-малко така, power saving feature, да кажем, на процесора, защото е по-активен този процес. Значи, с сисколовете са това, което казахме, че трябва да избягваме, т.е. на всеки сискол е контекст свич. Как може да избегнем контекст свичовете? С едно ново въведение в Linux kernel, което се казва U-Ring, което анекдота за него е, че тези, които са го кръщавали, изобщо са нямали идея. Нали, много лошо са го кръстили, така да кажем. Просто това е много важно и добро развитие на архитектурата на операционните системи. Е значителна стъпка от 70-та година насам. Това е, нали, не е първата, но е значителна стъпка в развитието на този интерфейс между процесите и операционната система. И как го кръстихме? IO подчертавка U-Ring. Какво представлява IO U-Ring? IO U-Ring е модерен API, модерен интерфейс между юзър процеси и кърнали. Модерен по начина, по който е подобен на начина, по който работят повечето high-performance хардуери, като мрежови карти, NVMe устройства и така нататък. И е hardware-friendly, което значи, че по такъв начин е дизайнът този интерфейс, че на модерен хардуер, като x86 сървъри, ARM сървъри и така нататък, се изпълнява много бързо. Съществува от в релиснатия кърнал нали, от март 2019, така че пресен само на 2 години. IO U-Ring е алтернатива на syscalls. Разбира се, ползват се syscalls, за да се вдигне IO U-Ring между процеса и кърнала, обаче след като веднъж човек се е дигнал двойка опашки submission queue и completion queue, оттам нататък няма контекст свичове. Зависимост точно как го настрои човек, обаче няма контекст свичове. Малко визуализация, да си го представите. Значи, имате приложението отгоре, то обичайно прави сисколове. С IO-Ring имате споделена памет между процеса и кърнала, през която памет процеса просто поставя едни структури в паметта, кърнала си ги намира в тая памет и по този начин се осъществява комуникацията между процеса и кърнала. Отново това е много подобно на начина, по който работи повечето high-performance hardware. Т.е. кърнала един вид се прави на хардуерно устройство и опитва се да прилича на такова. IO U-Ring, за разлика от предишни async IO механизми в Linux kernel, е доста универсален. По какъв начин го постигат това? Ами, вместо да създадат някакъв къстъм интерфейс, дето е нали, high-performance интерфейс за получаване и пращане на мрежови пакети, което се е случвало в Linux kernel преди, се създава интерфейс между процеси и кърнала, който е универсален и командите в този интерфейс са подобни на сисколовете. Не са точно също нещо като сисколовете, поради специфики. Нали, например, това са една стъпка назад да обясня как работи нещото. Значи, когато ползваш IO U-Ring, вместо да направиш сискол и това да направи контекст свич и кърнала, нали, примерно имаш да направиш един write сискол. Вместо да правиш сискол, слагаш write команда в опашката към кърнала. И когато кърнала по-късно я изпълни тази write команда, ти дава completion record в опашката от кърнала към процеса.
важни особености. Syscall-а, като направи човек Syscall, кърнълския код се изпълнява на същото ядро, на което се изпълнява процеса. При IOURing изобщо не е задължително. Може юзърски код, юзърски процес, който работи на едно ядро, да прати команда, кърнала тая команда да я обработи на друго ядро. Няма връзка между тия двете неща, не е задължително да са на същото ядро. Това е сет от текущите команди, които са дефинирани за IOURing. И на най-повърхностно и просто ниво може да се каже, че най-важните сисколове, които се отнасят до работа с файлови дескриптори, нали, пращане и получаване на данни по файлов дескриптор, чакане за данни да получим и така нататък. Тези са направени на команди на IOURing. В допълнение на това, значи освен този механизъм за събмитване на много операции към кърнала и тяхното асинхронно изчакване по-късно, без да правите никакви контекст-свичове, значи това се прави през шерната памет между процеса и кърнала. В IOURing има тия bullet point-и на края на слайда с допълнителни неща, които са направени в IOURing интерфейса. Има linked команди, което значи, че може, ако сложите 1000 команди в опашката, да кажете, че има някакви зависимости между тях. Тоест, примерно, имате запис и след това друг запис. Може да кажете, ето е третия запис, може да каплите, като втория е приключил. Има restrictions, което ви позволява в един привилегирован, така да кажем, процес да създадете двойка опашки submission и completion queue, да им сложите ограничения, да кажете тези могат да работят само върху тия файлови дескриптори, могат да правят само и тия операции. И след това тая двойка опашки, тяхната шерната памет, да я дадете на друг процес и този друг процес да не може да си разшири правата върху двойката опашки. Има submission queue polling и completion queue polling, което означава, че за изпращане и комплитване на команди не е нужно да правите сисколове. В, така да кажем, дефолтния режим има сисколове за така наречения кик, нали, което е идеята, че изпращащия процес подрежда един сет от операции, да кажем 1000 операции слага в опашката и след това прави сискол, с което казва на кърнала, погледни опашката и кърнала тогава я вижда. С submission queue polling кика не е задължителен. Т.е. кърнала ще ги намери там, без да трябва да му казвате. Това съответно има негатива, че когато сте в този polling режим, това харчи допълнително процесор от кърнала. Защото кърнала трябва постоянно да проверява всичките опашки, които са в polling режим. Трябва да ги проверява дали не е пошла нова команда по тях. Същото в обратната посока за completion queue-то може процеса да получава кик през по-традиционните методи или може да е в polling режим, при което не получава кик и нали, тогава процесът пък е длъжен постоянно да проверява completion queue-то, дали не се е получило нещо ново на него. Има IO context polling, за който му питайте после, също интересна тема. Има регистрирани буфери и регистрирани файлови дескриптори, които спестяват допълнително работа на кърнала при всеки сискол. Тоест, когато работите с регистрирани буфери, на кърнал не му се налага всеки път, като споменете този буфер, да го локва, защото е регистриран буфер. И има интеграция с Event FD, което ви позволява в едно приложение да ползвате комбинация между IOURing, примерно да имате няколко процеса в него, които използват IOURing и други процеси, които ползват Event FD. Нали, т.е. има, кажем, връзка между двете. Може през IOURing да пуснете Event по някой Event FD, който някой друг процес ползва. Като
исторически обзор, IOU Ring прилича малко на vHost механизма в KVM, обаче е универсален и общо приложим. Не е само за виртуални машини и не е само за мрежов трафик. Не е просто за всичко, което може човек да направи с файлови дескриптори, с колове в Linux, което е мрежа, storage и така нататък, може да се прави през IOFD, докато с vHost беше, може човек само да праща и да получава мрежови пакети, не, което е доста по-ограничено. Следващия механизъм, който искам да спомена за как се прави High Performance IO под Linux е Kernel Bypass. Kernel Bypass е следната идея. В нормалния сценарий, в нормалния начин на работа имате потребителски процес, който през сисколове или както казахме вече и през IOU Ring си говори с Kernel. В Kernel имате драйвери за мрежови устройства, мрежов стек, файлова система и така нататък. Една камара софтуер има в него. И Kernel през съответните, нали, хардуерни спецификации си говори с някакви хардуерни устройства отдолу. В този случай една мрежова карта и един диск. С Kernel Bypass нещата се случват по малко по-различен начин. Драйвера за мрежовата карта и драйвера за диска не са в кърнала, са в процеса, което значи, че тези хардуерните опашки рингове се държат от процеса. Те са в паметта на процеса. Процеса, като иска да, примерно, като иска да изпрати мрежов пакет, нещо, което прави, е поставя един дескриптор за изпращане на пакет на трансмит опашката на мрежовата карта. Нали? Особености, тъй като драйверите сме ги махнали от кърнала и сме ги сложили в процеса, всичко, дето е нагоре от тия драйвери, от сорта на TCP stack, ако имате файлова система и така нататък, също е, да кажем, библиотека в процеса. Нали, вече не е част от кода на кърнала. Разбира се, кърнълския мрежов стек и файлови системи и така нататък продължават да съществуват, просто това приложение не ги ползва. Нали, това приложение си ползва неговите. Още особености, тъй като е някак изглежда неудобно, имаме, нали, една мрежова карта в машината, моя лаптоп има един Ethernet порт, нали, тая мрежова карта да я дам на точно един брой процес, това се решава основно с хардуерна виртуализация. Нали, т.е. модерният сървърен хардуер може да фане една мрежова карта и тая мрежова карта да я направи на 8 мрежови карти. Това е функционалност на мрежовата карта. Още особености, за да се осигури, за да имаме някакво security и reliability на тези системи, трябва да не е възможно един процес да... Значи, малко по-подробно. В тези дескриптори за, примерно в дескриптор за получаване на пакет, който процеса дава на картата, са посочени едни буфери, които са в адресното пространство на процеса. Трябва по някакъв начин да направим така, че процеса да не може да посочи който и да е физически адрес на машината, защото ако може, тогава като дойде пакет от мрежата, мрежовата карта съвсем доволно и щастливо ще запише данните на този адрес, физически адрес, който е посочен в дескриптора. Това как се решава? Това се решава с допълнително хардуер в сървърите, който се нарича IOMMU хардуер, който е като MMU-то за процесора и процеси, обаче за хардуерните устройства. Той един вид прави ограничение или ремапинг, ограничение обикновено на конкретно парче хардуер, на кои адреси от физическата памет може да пише и на кои не може. Значи може да забрани на определена мрежова карта да пише на определени адреси. И така нататък. Значи, рекап, как работи Kernel Bypass. Взимаме мрежови storage драйвери, които стандартно са в кърнала, махаме ги от кърнала и ги слагаме в процеса. Заедно с тях взимаме и мрежов стек, файлова система и така нататък, всичко, което е, нали, традиционно в кърнала. За да може да осигурим някаква
безопасност, стабилност на тия системи и сигурност. Процесът е с фиксирана памет, т.е. е известно кои физически адреси принадлежат на този процес предварително. И с IOMMU осъществяваме това, че хардуера може да пише само в адресите на процеса. Допълнително с едно нещо, което се казва PCI Access Control Service, осигуряваме това, че две PCI устройства не могат да си говорят директно едно с друго, защото такива възможности има в хардуера. И не искаме да може процес, на който сме дали една мрежова карта, да може през тази мрежова карта да си говори с друго PCI устройство на машината. За удобство, за да не се налага да слагаме отделна мрежова карта за всеки процес, има хардуерна виртуализация, SRI-ови и така нататък. Основният драйвер в кърнала, през който се случва това даване на едно PCI устройство на процес, е VFIO драйвера. И има някакви популярни фреймворкс, като DPDK и SPDK, които са фреймворкс за писане на такива приложения, които ползват kernel bypass. Пример за популярно приложение, което ползва kernel bypass е OpenVSwitch DPDK, което е един от популярните начини, по които се прави нетворкинг за виртуални машини. Пример за как изглежда производителност на същите машини в същата мрежа с kernel bypass. Това е наше приложение. С него в същата среда, където получавахме 120 и след това 80 микросекунди, с това приложение получаваме 20 микросекунди. Разликата, тия 60 микросекунди, разлика идват от много overhead. Нали? Не е само изпълнение в kernel, има и всякакви неща, да се спестяват с kernel bypass метода. Така в тая конкретна мерна единица, за колко време можем да пратим 1000 байта до някаква машина и тя да ни ги върне същите 1000 байта, има 4 пъти разлика между 80 микросекунди и 20 микросекунди. Друг начин, по който може да постигнем висока производителност с Linux, е с използването на RDMA. Същия тип диаграма. Значи, ако си в kernel bypass схемата, взехме някакви неща, дето стандартно са в кърнала и ги преместихме в процеса. В RDMA е наобратно. Взимаме неща, които стандартно са в кърнала и ги преместваме в хардуера на мрежовата карта. Тоест, за разлика от традиционния, нали, стек, при RDMA имате мрежово устройство, в което има имплементация на low-level мрежов протокол от сорта на InfiniBand. Върху него има мрежови протоколи и мрежови сервиси, които са неговите. И този мрежов хардуер си говори с процеса, с едни неща, които се наричат Q-pairs, които пак са двойки пръстени. Нали, в случай не са submission и completion, ами са transmit и receive. И през тези двойки пръстени процеса може да дава задачи на мрежовия стек, който е в мрежовата карта. Задачите може да са, например, изпрати съобщение от ето този адрес в моята памет на ето този отсрещен пиер. И мрежовата карта тогава е, нали, нейна работа да си събере данните от паметта, да им сложи хедър на тези и така нататък. Ако ползвате някакъв релай, значи в тези протоколи, дето са имплементирани в мрежовата карта, има и reliable протоколи, което значи, че данните, които пращате, е работа на мрежовата карта да, нали, ако вземат, че се загубят по мрежата, работа на мрежовата карта да ги ретрансмитне и да стигна до другия край. В reliable connection модела или протокола, така да се каже. Допълнително особеност на RDMA. Значи, в нормалните мрежови карти всичко, което прави мрежовата карта, се контролира от драйвера, независимо дали той е в кърнала или е в процеса. Тоест, драйвера дава на картата буфери, където се записват ново пристигналите пакети. Драйвера дава на картата буфери, от които да събере данни и да изпрати пакети. В RDMA и мрежовите карти или host channel адаптери, освен задачите, които се дават от
драйвера или фабрик библиотеката, така наречена, може да има неща, които тая мрежова карта прави на база на команда от ремоут машина. Например, може без вие да сте дали каквато и да е команда на мрежовата карта, тя да получи задача от ремоут машината да запише някакви данни на някакъв адрес във вашето адресно пространство. Този механизъм се нарича RDMA. Само този механизъм, дето на база ремоут команда се четат или записват данни във вашето адресно пространство, се нарича RDMA. Обаче, така, както и с kernel bypass, RDMA термина се разпространил върху това да означава мрежов хардуер и съответния софтуерен стек с всичките тези възможности, не само с RDMA възможността. Нали, много от приложенията може да казват, аз използвам RDMA, но всъщност да ползват Unreliable Datagram Service, което е като UDP, нали, просто имплементиран в мрежовата карта, не в кърнова. RDMA си ходи с неговия си софтуерен стек. Сигурност и изолация се прави отново с фиксирана памет, пинната памет, която обаче не се регистрира в IOMMU, ами се регистрира в картата. Тоест, през кърнала, през драйвера, процеса казва, ето това е памета и това са буферите, с които ще работя. Тези буфери се записват в, кажем, регистри на картата и така картата знае коя памет е на този процес и коя памет е на други процеси. Има някакъв разнообразен хардуер, върху който се случват тия неща. Има го върху Ethernet, т.е. има карти, които поддържат ROSI V2 и iWarp върху често срещани Ethernet мрежи. Има InfiniBand хардуер, има OmniPath хардуер, има Amazon Elastic Fabric Adapter хардуер. Всичкото са на ниските нива са различни, обаче интерфейса, който предоставят нагоре, е много подобен, да не кажа еднакъв, и той е базиран на спецификации от Open Fabrics Alliance и на библиотеките, които може да вземете от Open Fabrics Alliance. Тоест, стандартизацията тук не е като в Ethernet, на жицата са същите данни, ами стандартизацията е на ниво API, което приложението ползва, за да си говори с мрежовата карта. Тоест, ето тази фабрик, библиотека, нейният интерфейс е стандартизиран. Това как точно работи надолу, може да е различно за различните карти. Рекап на RDMA. При kernel bypass взехме функционалност, която е в kernel и я преместихме в процеса. При RDMA правим обратното. Вземаме функционалност, която традиционно е в kernel и я пъхаме в мрежовата карта. Нали, неща от сорта на ретрансмитване на пакети. Нали. В заключение, кое и кога искаме да ползваме? IOU Ring, сравнително младо нещо, обаче моето мнение е, че е подходящо за повечето приложения. Тоест, всяко приложение, което в момента ползва някакво асинхронно IO, може да мине на IOU Ring и ще получи някакви бенефити. Kernel bypass в редки специализирани случаи, когато има някаква полза от него, значи ползата може да се изразява в неща от сорта на премахване на още едно копиране на памет. Защото заради това разделяне, нали, на сигурност между kernel и user space има едно копиране на памет, което е неизбежно. Например, в приложението, което нашия core продукт, kernel bypass, е подходящ механизъм за правене на IO с висока производителност. RDMA в High Performance Computing Clustery, обикновено с InfiniBand мрежа или в Artificial Intelligence use case-ове, особено ако има GPU-та. Значи покрай GPU-тата има технологии, които са свързани с RDMA, една от които се казва GPU Direct, нали, която технология не може да я ползвате, ако нямате RDMA хардуер. И съм отворен за въпроси. Доста неща ви си пък знам, ама все пак, ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ги зададете.
Споменахте да ви попитаме за IO Context. Може би нещо да разкажете за него? Само да прескролна. IO Context Polling. Значи, има следните три участника в тая схема. Имаш потребителския процес, между него и кърнала има опашки, които се казват Submission Queue, Completion Queue. На получаващата страна на всяка от тия опашки може да се прави полинг. Допълнително обаче има и трети участник в схемата, който е устройството отдолу. Драйвера и неговото устройство. Например, ако имате да направите четене от някакво ново mail устройство, може това четене да го събмитнете в Submission Queue към кърнала. Кърнала да види четенето, да събмитне операция към съответното NVMe устройство отдолу. И традиционно, когато това устройство е готово, ще направи интерупт. Кърнала в интерупт контекст ще установи какво се е случило и ще комплитне операцията към процеса. Не традиционно, ако включите IO Context Polling, операциите, които събмитвате през Submission Queue-то, тяхното изчакване, тяхната асинхронност, кърнала ще полва, за да изчака да свърши. Което значи, че харчи процесор, защото това полване, нали, всъщност стои процесора и постоянно пита на ВМ устройство и проверява постоянно дали е приключена тази операция, не е. Дали е приключена, не е. И така, нали, върти процесора в пол. И, тоест, IO Context Polling осигурява това ниско latency и с комуникацията към третия компонент в тая система, който е хардуера отдолу. Доколкото знам, не е реализирано за всяка вид хардуер, за NVMe устройство обаче май е. Спомена в един момент, че тази двойка от пръстени може да се предава на друг процес. Въпросът е безопасно ли е да я раздадем на няколко процеси, така да елиминираме някаква опашка в нашия ръце. Значи, този интерфейс, IO U-Ring, Submission Queue-то и Completion Queue-то са single producer, single consumer. По този начин са дизайнати. Значи, би могъл човек с някакъв механизъм за ексклюзивност, локове или предаване на тиква или каквото и да е, да си осигури това, че само един пише в ринга в един момент. Обаче това няма да е ефективно. По-добре е човек да има колкото процеси, толкова двойки. Да. Аз иска да спомена само още едно нещо. Ето тук. То е на нашата будка имаме интересни игри, особено за системни администратори и DevOps програмисти, така да кажем. DevOps и програмисти. Елате ни вижте. Благодаря отново. Мариан. Кажи, Мариане. Добре. Много хубави неща спомена, обаче може да кажеш нещо и за новите интерфейси, които идват като CXL и изобщо комуникацията между девайси на една машина и Linux. High performance девайси. Неща, които не споменах. Има примерно... Има и трета посока, която е вместо да вършим работата, четвърта всъщност, вместо да вършим работата в процеса, kernel bypass, да изнасяме драйверите горе или да RDMA да вкарваме същите неща долу, има eBPF и XDP, които са механизми, с които се разширяват възможностите на kernel и има някакъв начин за зареждане на програми в самия kernel, за да може някаква част от работата да я вършите в kernel-а. И Мариан, нещата, за които пита, са всякакви интересни и модерни хардуери, нали, които са не хардуер 2020, а хардуер 2021. Ми са неща, които се появят в следващите години, които има много интересни неща там, но просто нали, никой не ги е пипал с ръцете си, така да кажем. Да, това ще кажа за тях. Окей, добре, утре ще направим един lighting talk за това. Окей. Добре, благодаря ви.